Още едно съобщение получих във Фейсбук, на което е трудно да отговоря накратко, затова правя видео. Прочитайки въпрос в групата в Фейсбук Българи туристи в Барселона или българи в Барселона, не знам откъде идва, но прочитайки въпрос, реших да ви пиша. Аз също мечтая да посетя Барселона, но организираните екскурзии някак са непосилни за обиколки с съпругът ми. Въпросът ми е, вие какво предлагате? Бихме искали да отседнем за 3 нощувки. Може ли да предложите хотел в централната част, близо до Саграда Фамилия и да резервирате? Запознайте ме, моля, с цени. Мечтая да разгледаме парк Гюел, цитадела, аквариума и Ноу Камп. Като цяло, моля и за цени на вашите услуги. Светла, благодаря за това съобщение. Сега едно по едно. Какво предлагам аз? За тези от вас, които не ме познават и виждат това видео за първи път, казвам се Леда, родом от Плевен, в Барселона от 15 години. От 10 години имам сайт за българи в Барселона. На български език споделям информация за събития в Барселона, полезни неща за туристи, но и за хора, които живеят в града или такива най-вече, които идват тепърва и се сблъскват с бюрокращина, търсят си имоти. Напоследък доста хора търсят за купуване на имоти, което е супер. И аз заедно с Милена Илиева от екипа сме хората, на които може да разчитате да ви съдействаме през целия процес, било то за покупка, за документи, за отваряне на банкови сметки и такива неща, но към въпроса, тъй като е за туристи, българи туристи. За туристи предлагам опознавателни турове на Барселона. 2 часа, 3 часа, 4 може да обсъдим до максимум 5 човека, тъй като навънка е много шумно и аз не мога да говоря високо. Също така не съм професионален екскурсовод, да не имам микрофони, да влизам в обекти, само лицензираните такива могат да влизат. Ако ви трябва екскурсовод, с който да ви обяснява отвътре, примерно на Саграда Фамилия или в другите обекти, мога да препоръчам професионалист. Но това, което аз предлагам като тур е в обиколката, където минаваме от Саграда Фамилия през Пасеж де Грасия, къщите на Гауди, центъра, готическия квартал имам предвид. През това време разказвам за обектите, това, което знам, любопитни неща и ви водя през места, които са ми любими и много често туристите не ги забелязват, защото са при една уличка по-натам, една по-насам или се качваме на някой хотелска тераса. Направила съм тази услуга доста персонализирана и давам моя опит и моята гледна точка за Барселона през това време. Така, другото, което питате, дали мога да препоръчам хотел в централна част. По принцип, с настаняването е доста тегава ситуацията, защото Барселона става всяка година все по-скъпа. От към хотели, настанявания, наеми, пък заплатите си седат същите, но това мисля, че навсякъде се получава. И е доста трудно да се намери нещо под 50-60 евро на човек на вечер. Дори хосталите са с тези цени, където имат споделени бани и много често хората прибягват до алтернативни решения да наемат стая в частен дом. Познавам няколко такива българи, които отдават стаи. Познавам и Арт Хост. Това е на българи, един хостел, културен център в Барселона, където правят много събития, но на втория етаж ще имат стаи, където може да отседнете. Конкретно ще ми трябват дати. Когато ме питате за хотели, ми трябват дати, брой хора и ако имат деца на каква възраст са и някакви предпочитания, ако имате и така. Но имайте предвид, че
трябва доста по-рано да потърсите. Не очаквайте в последния момент да намерите някаква сделка, защото в Барселона се случват и много събития. Ето сега имаме Копа Америка, купа по ветроходство, световна, много голямо събитие и градът е пълен. Постоянно има конгреси. Така че да, това с нощувките. Дали аз мога да резервирам? Аз мога да ви свържа с собственици, които предлагат. Питайте ме с датите и хората и може да предложим алтернативен вариант. Или пък другото, което правят, тъй като влаковете са много бързи и с един градски билет може да пътуваш в радиус от горе-долу 25 км, т.е. и до съседни градчета. Хората си наемат в съседни градчета и за 20-30 минути с влак стигат от там до центъра на Барселона, което е супер и това е вариант. Airbnb е вариант, не само Booking или други сайтове, така че има какво да се разгледа. Така, близо до Саграда Фамилия, централната част. Сега Саграда Фамилия е широк център, не е толкова централна. Тоест, пеша от Саграда Фамилия до центъра, зависи с каква скорост ходите, но нормално е 40 минути, 30 ако ходиш по-бързо, 40 ако ходиш без да спираш, ако ходиш на тур с тези, които аз правя, спираме, говорим, гледаме, обсъждаме, така че минава минимум 40, 50, 60 минути. Но пак има удобен транспорт и лека по лека. Примерно Барселона е град, който е така под наклон, защото има хълм в задната част на града, така да се каже. Ако приемем, че предната е морето, отзад има един хълм и от хълма има леко снижение. И е много приятно, когато примерно от Саграда Фамилия към център вървиш, защото вървиш леко надолу, а обратното вече, примерно като си изморен, не е много приятно. Препоръчвам много ходенето пеша в Барселона, защото има много красиви улички, красиви сгради, интересни неща, заведения, хора. Не само в центъра, готическия квартал. Така че да, дали аз мога да резервирам директно не. Казахме, давам ви контакти, оттам нататък се говорите с хората, как става плащането, кога и така нататък. Запознайте ме с цени. Моите цени на услуги варират в зависимост от много неща, затова ми пишете налично. Дали са турове за 2 часа, за 2 човека и така нататък, дали асистенция за имот, за документи. Така, мечта е да разгледаме парк Гюел, Цитадела, аквариума, No Camp. От всички тези No Camp имайте предвид, че е в ремонт и се очаква след някъде 2 години да завърши мега ремонт, но музея No Camp е отворен, единствено музея може да посетите, но всичко друго е в конструкция. Мачовете се играят на един друг стадион, ако искате да ходите на матч. Всички други са топ забележителности. Паркът Цитадела е безплатен, централен, много приятен, аквариума. И да, това е на тези въпроси. Отнеми 10 на минутки да отговоря, така че много се радвам, че мога да го правя по този начин. И от тук видеото отива във всичките канали, които съм свързала на За Барселона и много благодаря, че следвате, коментирате, харесвате и споделяте видеята. До следващото видео.